Но най-готиното е да си имаш афганистански ресторант с немско знаме. Било много гадно на гарата във Франкфурт, имало много имигранти. Айде да видим дали е така. Ходя си на гарата и най-много да видя полицай. И пак полицай. По-мръсничко е, ама нищо в сравнение с повечето квартали или центъра на София. Много коли, много security. И така, добре дошли на гарата във Франкфурт. Има малко от нашите приятели. Айде да видим колко е гадно. Ами, нормални хора, чакат си. Някой си ходи. Тук има малко по-раз... И на практика си е един микс от хора. Красотата на това да си в мултикултурна страна. А това, че някой го е страх, това е съвсем друг въпрос. Имаме си Дюнер, имаме си Crazy Wings. Даже има един от любимите ми супермаркети, колкото и да ме мразите сега, тук е супер вкусно. Та така, лесно е да имаш предразсъдици, когато не си бил, не само си чел вестници и слушал телевизия, друго е да дойдеш тук на място и да видиш как е. Може би едно от най-сигурните места, защото е пълно с полиция насякъде.